Здравейте хора, отдавна не съм снимала и исках да ги покажа и на видео тези мушката. Тези мушката и историята им е много интересна. Едното е съкъщче, още наричано каскадно мушкато, другото е зонално мушкато. Тяхната история е много интересна, защото ги засадих зимата, когато температурите бяха минусови. Защото тази зима беше много студено и януари месец ги засадих и ги оставих и така с отрязани шишета отгоре, нали, в едно съндъче. И много се притеснявах, защото всеки ми казваше, зимата цветя не се хващат или се хващат само в стаята. Докато моите си ги хванах на 2 градуса или по-скоро даже 0 бяха. И си ги хванах на терасата на 2 градуса в съндъче с похлупени шишета. Как точно го направих? Значи взех и такова съндъче. Тези де-факто бяха тук. Разрохках, бучнах ги просто без корени, без нищо, разбирате ли? Бучнах ги, полях ги и ги затворих с и така 3 шишета. След като ги затворих в такива шишета, почнах да ги поливам, но много рядко, тъй като зимата е много студено и знаете, че цветята не се поливат всеки ден, особено когато нямат корени. След което взех мерки с това, че направих да ги разделя в саксийки, за да може всяко да си има негово пространство, защото според мен лично е хубаво всяко цвете да си има пространство, а не да са в една саксия нагъчкани 8 или 3 или 5 там, колкото кажете мушката, защото всяко си иска, както примерно това е ново, преди няколко дена го бучнах, това е ново, защото се е бучнало и това тук също е ново. Единственото, което направих за тези мушката, не използвах тор, защото торта при невкоредени цветя почва да ги гори и де-факто нищо не правите. Когато печех, като в момента на моята тераса, виждате как ми пече ръката, когато слънцето е толкова силно, особено лятно време, аз пускам штората, която е тук, външната штора, за да мога да не ги пече директно. Защото когато нови мушката, бучните без корен, примерно как са тези, и нямат корени, и ги бучните така, и това директно слънце ги пече, както виждате в момента, при едно по-силно слънце ще изгорят, ще изсъхнат и нищо няма да стане. По принцип, вкореняването става с... Не, аз така съм забелязала и така вкоренявам моите мушката. Вкореняването става с 2 или 3 мушката. 2 или 3 листа. Обърках се, защото имат горен възел, който им помага, когато са 2 листа, да се вкоренят по-бързо и по-ефикасно. Тук в случая, тук и тук, не знам защо листата окрумаха, когато ги засадих. Ако знаете, може да ми напишете в коментарите. Но въпреки това ги оставих, защото вярвам, че рано или късно те ще се вкоренят. И от тази пръчка де-факто ще почне да излизат нови листа. Това е тук, оставих едно листо, виждате, почва да му излиза второ. И това е това малка душичка, която е на това. По същия начин се надявам да почне да излизат нови листенца. Ако не, в стаята има и друг метод за вкореняване, така че да влезем, за да ви покажа метода другия, който е за вкореняване. Влизаме в стаята. И се стъклане на тези мушката. Вижте хора колко корени почват да пускат. Оставате си ги за няколко дена в буркан. Е така, виждате като моя. Пълните си водичка. Само вода. Нито такива химикали, като например там каквото се слага става едно като розов разтвор, да ги топите за вкореняване, няма такива работи. Всичко се прави с обикновена престояла вода, която пълните бурканчето. Ей тук. Слагате съвсем малко пръст, за да може да се чувства комфортно мушкатото. Разбърквате, потапяте и оставате и сменяте на няколко дена водата. Но в никакъв случай не слагате от шмата директно, защото това може да предизвика нещо и да не стане вкореняването. Например, хора
Знаете, че всички цветя, примерно както са и коледничетата, моите изпъти филма ми и както счето не обичат и всичките тук, където са наредени, не обичат вода с хлор. Затова е хубаво, когато вече стане топло време, да си пълните шишета, да ги оставяте на терасата и да може да се стопля и да простоява една вода. Особено когато е с тора, е хубаво торта да се слага в момента на поливане в шишето с водата. Хубаво е, когато примерно пише една капачка на литър и половина вода, да я слагате примерно половин, нали, на повече вода. Защото торта е много силна. И една капачка за едно мушкато, което е прекалено слабо, може да се окаже много. Калахоя имам, което е тук. Това са новите мушката, които ви обясних. Имам коледна звезда, която наскоро полудя. Ние съм я купила от магазин, но откакто я пресадих, тя наистина полудя. Затова ви казвам, ето и това. Сложила съм го във вода и чакам да пусне корени. Това е най-ефикасният начин, между другото и най-сигурният, който може да пусне корени. Този начин, като мен е в момента, който аз го правя, е риск губи, риск печели. Значи, за да мога да се здобия с тези мушката, които виждате тук, съм сваляла сигурно над 200 цветя, ако не и повече, говоря такива резници. Така че, най-добрият съвет, който мога да ви дам, или пробвайте като мене, или с, както виждате тук, мушкатото и съкъщето, които са ми в буркан. На светлина задължително трябва да са на светло място, но не на прека, защото ще ги изгори отново и нищо няма да стане. Примерно на пусната штора. В момента почва моята тераса да пуска много силно слънце, затова ще отида, ще махна съндъчето, защото е прасно така или иначе и чакам много това да се вкорени, за да мога да ги засея там. Ще пусна штората и да мога да ги предпазя по един или друг начин от слънце. Така че благодаря ви, че гледахте. Надявам се да съм ви била полезна и ако ви е било интересно това видео, моля да ме последвате и да помогнете за развитието на канала ми, тъй като това, което правя, го правя наистина с желание и с развитие. Не само лично, но и професионално. Благодаря ви отново, че гледахте и надявам се до другата седмица да мога да кача повече видеа или по-скоро тук до няколко дена, ако имам възможност.